Здравейте, аз съм Ник и днес ще направим един клип, анбоксинг, на една доста чакана котия за ITX ентусиастите като мен. Котията е Fractal Terra, ето я. А, още на снимките, като я видях, преди които излезах в интернет, ми направи доста добро впечатление, защото котията е малка. И първата ми мисъл беше, какво може да побере тая котия, какво водно може да се сложи. Каква изродия може да се направи с тази котия? Има ли такива възможности или няма такива възможности? Първото, нещо, когато дойде котията вчера, буквално котиите влязоха онзи ден на склад, ще кажа, че и трите модификации са налични, т.е. тази, която сега ще е във вариант Jade: Jade, която е зелена котия, нали, но. А от Fractal са решили да дадат това готино име Jade на зеления цвят. Естествено, предлага се и в Silver вариант, и в графит. Като графита е черен, Silver е нещо между бяло и сребристо нещо от сорта. Първото нещо, което ми направи впечатление, когато котията дойде а, тук в магазина е малкият обем на кашона. А, свикнали сме да, да, да правим фрактали огромни кутии а, и <laughs> интересно, че като а, дойде тук в магазина имаше още няколко кутии фрактал и те бяха нали, големички. Изведнъж хоп, някакво малко кашонче, речещо на аксесуар за кутия на, от някои от големите фрактали. Но... Се едно драйв кейджове са ти дали. Да, е едно, да. да, точно аксесуар за а, някакъв мешифай, примерно, или а, някакъв Define 27 в Да, примерно. Нали? Това си е ку кутия за, за, компютър, нали? където мога да събереш една доста прилична конфигурация. А, след малко ще поговорим за спецификациите. Та, малкото кашонче, сред голямите кашончета, губи се и си казваш, вау, това е аксесуари ли си? или е кутия? Не, това е кутия, това е тера. От Fractal, а, знаем, че Fractal по принцип са фенове на ITX кутии. Те имат ITX кутии от доста време вече на пазара. Опитват се да измислят така по-нестандартни ITX коти. Виждали сме го и в някои от предишните им модели. Някои от тях се радваха на доста популярност, други не толкова. Примерно, нано котиите им на Define все още се произвеждат, все още а, ги продаваме и все още хората ги купуват. Естествено, излезна и торент нано вариант, което беше разбираемо. Та fractal се опитва така да поддържат ITX класа, макар че в България не е много разпространено хората да си купуват ITX билдове. Аз лично съм голям фен. На запад естествено, на запад как само звучи се, но ние вече сме на запад, но както и де, е там на запад големите, по-на -запад. Да, по запад големите държави а, а, хората купуват такъв тип билд в ITX. Защото има адски много предимства. А, говорили сме го много пъти, аз съм го казал много пъти, предимства и недостатъци. Малкия кейс може да се носи, преносиме, взема малко място в къщи, изглежда готино, изглежда секси, може да се направи а, с доста як хардвер вътре. А, и а, винаги, когато имаме а, конфигурация с ITX котия, това нещо много ме радва мене и с удоволствие работя в ITX котиите, макар че. А, само той. Да, само аз. Ще да кажа, че грозда на емоти сезирам принцип, когато има ITX-к, защото винаги нещата са малко на да влезе или да не влезе, влиза му, нали, влиза всъщност. Така че да, има предизвикателство, но това е да имаш ITX билд, с опцията да набуташ нещо много зверско, много яко в него. Да, има недостатъци, няма да казвам за тях. Те са ясни от малкия размер, какво може и какво не може но като цяло да се отточим върху фракталтерата. Ето я е, котията. Викам да я анбоксваме. Аз не съм я отварял, а никой тук не е отварял котията. В момента снимаме и отваряме самата котия, как си идва от а, Fractal, Ще използвам... Най-хавлия нож. Да, да това. нож беше под ръка. Лекинко. Ще сме внимателни. Добре. Okay. е 5 км на елон. Много неща е отрязал. Та. Това ми харесва. Ето сега. е котията. Тук имаме писмо с благодарности, най-вероятно, от Fractal, с подпис. Нещо като Razer, като си купите. Вътре ви благодарят. Само, че качествено. Да, само качествено. Я да видим. Всъщност. Да, всъщност да, наистина е така. Мисля, импровизирах го случайно, да. Ето, Thank you, подпис, all the best from Fractal. Наистина, много cool. И вижте как е направена. А, а, описанието на котията, дизайн, скетчес. Много готино. Все едно, наистина си купувате някакво limited edition издание на някоя игрица и вътре има някакви писма от играта, от историята. Много, много готино. Браво, браво. Такива неща ме... Не, не, окей, някакъв картон е, ама е готино. Вадиш го и о, thank you, че избрах котията, дъра, бъра, представяме ти, тера, мера и така нататък. Много готино. Някой друг ще е заправи такива работи. Да. То не се е минало. То не се е минало. Ето идва си в... Най-вероятно това е рециклируемо картонче. Естествено, ще пазим околната Крим. среда. Да, сега е, сега е много популярно. А, веднага под писмото намираме, естествено, класическия user гайд, който си е типичен фрактал, синята книжка. Тук е затворена в един найлон. Повечето път е а, в едни такива фърлени отгоре, в едни пликченца, който никой... Всъщност никой вече не използва тия неща, най-вероятно. Но по някой път, особено за такъв тип коти, аз бих използвал гайда. Защото когато се запознаваш в началото, ето, много ми хареса фрактал, не знам, страшни са. Няма какво да Виж, кажа. Вижте книжката. Вижте. С синичко, отбелязано компонентите, кое е как седи, къде седи, имате си описание, кое е колко събира. И това е във всяка книжка на, на, на фрактал. Най-важното, да е го събере. Да, и как си го написали това е начин, нали, не е, е, Изимат един фарчаш лист в повечето описания, един фарчаш, дори някои нямат. Джонс Бо. Да. Не... <laughs> Сега дали е Джонс Бо, не мога да я кажа, но има доста коти, които нямат описания е, или всъщност имат един фарчаш лист, където там е написано типично по-китайски, т.е. почти няма, се едно си го от Алиекспрес. Знаете който е пазарил от AliExpress, там нещата нямат описание, дори си купите нещо да си монтирате по колата, мотора или каквото иде, там описание няма. Взимате го и се чуете как го монтирате, сам си го измислите. Но ето хората от факт... ш, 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 шведска му работа, това ми изглежда на шведска, Икея. Отивате в Икея, давате ви всичко разглобено и имате едно ей такова подобно описание, винче, болче, гайчица, твърчица, къде, какво, как да направите, топ. Това отношение. Знаеш ли, горска хижа от Икея как пристига? Разгубена ли? Два камаза дънери. С описание. Да, с описание му се. Това ми прилича на. Да подсещаме, че наскоро гледах а, една снимка. А, едно момиче беше поснала. А, менеджера на местния Икея се пенсионира и тя решила да му направи торта и му беше направила тортата, насипно му беше пратил. Захар <laughs> и яйца. Захар и яйца и, така нататък. Да, Торска не... хижа от Икея. Ако искаш да. два камаза, дали и описание, спасявай се. Точно, точно, добре. Книжката след малко ще видим дали ще използваме и връщаме кашончето надолу, внимаваме. Няма дръжки, знаете, големите кутии имат дръжки тук, има а, дръжката като влезе навътре, не може да извадите терапора, така че а, трябва да внимавате, тук няма През, такива. Спреди да гледате в червената кола. Да. <сълт> <сълт> Из, изпуснах. На време ти казах, нали? Изпуснах, добре. Виж, Махаме го от това тип а, кора за яйца. Това е много готино, между другото. Виж като кора за яйца. Да, да, знам, но това е готино, аз го харесвам. Само да не го намокриш, че. Мукавичката ли, бе? Да. Е, трабанта да ни гни според те, <laughs> Така, добре. Не знам що трабантелата оцелява и тази кутия ще оцеле. Ема сега гледай, към... гледай, гледай. Виж тук как е направено. Сега едно отваряш айфон, брат. Виж. Или някакъв по-скъп таблет или нещо от сорта, нали? И обаче това цвят на е много як. Добре. А, сега, край. Ш... Това беше лошо. Да. Това не беше много добре. Добре, тук има. Има нещо. Добре, така трябва да го махнем. То може да се скъса, но аз не искам да го късаме. Така. Искам да сме прилежно напрежение. В последно време Фракто използва доста а, от а, т.е. дърво а, по котиите си. А, норт, примерно, котиите им Норта. Аз лично ползвам такава котия. И отпред дървото седи много, много готино, много елегантно, особено ако в къщи интериора ви а, не имате нещо дървено. Не сме придава някакъв много як стил. А, уют а, топлина. Топлина. Като за 490 ще има <laughs> и топлина, в буквалния смисъл. Да, Но да. Сега слезна малко Котията на. А, така като гледам... Тя на камерата се лечи колко е отворена котията. Много отворена, адски отворена, означава адския прах, но пък и добро е в случая. А, няма и как да не е отворена, защото котията наистина е много малка. Погледнете. Значи това... Това не е точно алуминий, между другото. Виж го. Това си е жив анализиран алуминий. Дали? Да. Много е лекичка, между другото. Наистина е много лекичка. А, това е стомана. Възможно е. Това е стомана. и то дебеличко е. Отдолу пода наистина е доста дебел. А, изглежда доста стабилно направена. А, панелите са от алмини, със сигурност. Това е пластмаса. И това е дърво. Знаеш ли какво? Пластмаса, дърво, алмини и стомана. В смисъл, доста разновиден материал са използвали от фрактал. Тук имаме крачета. И тук имаме крачета, незрачни. Знаеш ли какво бих искал да видя от Fractal? Бих искал да видя към котиите си да пусна 3D-принт модели, с които можеш да спринтваш аксесуари за закачане, за монтаж. То нямаше ли между живота такива? Някъде бях гледал. На, на ASUS примерно за AP-200-то а, а, има. А, стига я Япак? Това е типично за Nord ите защото моята е такава. Отзад имате ето тази кожена дръжка. Коженичка. Кожена дръжка. В смисъл, наистина Fractal са специалисти в детайлите на котиите. Изчистени котии не се харесват на всеки, но тези, които ги харесват, ги обожават. И то най-вече заради... Вижте, чуйте. Значи, звучи на качествено изпипан материал на добра изработка, няма луфтове. Много яко. Вижте, реал всички пластмасови. И ето е кожената дръжка. Когато пише, че нещо става наистина, става. Да. Ако сте спазили спецификациите на кутията, няма начин нещо да не влезе. Нали? Така, и сега се питаме. Как се отваря той нещо? Ага, добре. Хоп! Ай, стига. Тук има... О -о -о. Аха! Аха! Имате палче отвътре. Секунда държа. Аха, да. Имате палче отвътре. Ето го. Тоест, га. първо се отваря горе. Задължително първо горе, да. Първо горе и след това махате страничните панели. Нистина, е пипни го, човек, виж колко е лек. Виж колко е лек. Да, бе, това е алумини. Много е лек. Много добре е боядисано. Даже има като перлички малко в боята. Трябва да я пазите тая боя задължително. Да не се надраска. Тега. Хоп, ето го и другия капак, идентично се отваря с а, този, който отворихме и естествено скелета. На скелета. Да, то е типичен дизайн, познат от А4, данкотиите, които направиха а, така първата стъпка в този дизайн. Джонсбо А4, която аз съм ползвал лично и тя е на този тип дизайн. Така че дизайнът е добре познат, не е нещо феном, фен, фен, феноменално, не е нещо, което много се измисля. Сега, а, от тук виждам, че котията има доста ограничения. Това е типична а, 4 дан котия с а, лимитирана възможност за охлаждане и съответно за монтаж на GPU. Което малко мен ме разочарова, защото наистина дизайна на котията е топ и ако събираше по-голям хардвер, ще наистина да е и добре. Да смисъл е... по-голям хардвер имам предвид, ако може да съберете топа на топа нали вътре. В тази котия сигурност може да направите един сериозен билд, геймерски, но не и е 4090. Нещо от порядъка на 4070 Ti или някоя 4080 картичка, обаче по-маничка. Аз съм си подбрал спецификациите. Така? Значи до 322 мм карта, което не е малко. Не е малко, но е недостатъчно за най-високия клас видеокарти. Сега, от тук се вижда, няма какво да коментираме, SFX или SFX L захранване. То това си е стандартно за този тип ITX коти и малките. и съответно имаме тук сега MAX макс размер на 77 мм. 77 мм. Обаче тук има една забележка. В зависимост от това как конфигурирате, дали ще е Max CPU или Max GPU, точно така, от Fractal са решили, че вие ще си изберете как да конфигурирате вашето котия. Дали ще искате максимално пространство за GPU-то или ще искате максимално пространство за CPU-то. Вие си го избирате и в зависимост от това варират размерите на охладителите, които събирате. бират. Защото ако искате максимално GPU, ще Пускам, рече, да че... Ще кажеш, че е това нещо е тук, са мести ли? Е. Точно така, ето от тези клипси тук, жълтите. Виждате ли е това? е това нещо върви насам, ето го и тук горе. Ето го и тук. Върви насам и насам. Е, как цялата конзола върви? Върви, бе, човек. Ето е позициите. Ето ги позициите. Ето а -а -а -а. Е, едно... Добре, а другата страна. Чакай, че трябва да снимам, така се загледах добре. А е тази страна и тя ли върви? И тя върви. Ами да, ти затова имаш тук, имаш един пръс място. Ето, тази, го, това. ето го. Ето да. го. И те даже са си обозначени от 1 до 7. Всичките са обозначени от 1 до 7. Ето ги. От 1 до 7. Тоест имате 7 позиции, в които може да движите цялата вътрешна част на котията, ето тази преграда, която разделя, а, и да решите как искате да конфигурирате вашата котия. Дали ще е Max CPU или Max GPU или ще е нещо по средата. В момента... 80 ка не може да в момент, -ка. вътре, вода. Не може, защото по спецификации котията събира максимум до 120 мм водно охлаждане. Тоест, ето тук отдолу, където е котийката за аксесуарите, сега ще извадя, най-вероятно, то няма и къде друга да се сложи, ето тук отдолу може да се сложи, ето в това пространство 120 мм вентилатор. Пак казвам типичен Дана 4 стил на кутията, а, даже а 4 мисля, че тя можеше до 92 мм, Първата, а, първи вариант, защото те пуснаха вариант 2, вариант 3, мисля, че вече има вариант 4 и така нататък, скоро не съм ги гледал но до 120 мм охлаждане водно, което естествено ще е с доста компромиси, защото място няма. А, всъщност а, тук забравяте за 13.10K, забравяте за 13.700K. Тук според мен е в този вариант 4K гейминг машина с, 5, 6, а, с 7600 примерно процесор или 13400. Без проблеми може да се намери някакво охладително а, uh, който L12, 9 L9. L9, да, той е доста Аз не го харесвам, защото способностите му са а, ниски, но, но предлагат и малко по-големи, които мисля, че ще влязат. L12 ще влезе, той е 75. Да, L12. Та е супер, нали? uh, С долен монтаж на вентилатора. С долен монтаж на вентилатора, да, най-вероятно точно така. Uh, той е доста сериозен, между за, за такъв тип процесори, ще се справи чудесно. И а, от другата страна а, GPU в порядка на 4070, 4070 Ti и пак казах 7900 7900 референтна със сигурност ще влезе AMD Radeon, че, а, но просто трябва да, ви, да се образите с това а, охладителя на видеокарта, колко е голям, колко е дълъг, колко е а, дебел и така нататък. По принцип карта, т.е. котията събира, тук виждам два слота, двуслотова карта и мисля, че това с цел, макар че вижте тук има доста голямо разстояние. А, има доста голямо разстояние, защото... стандартна двуслотка събира. Да, да, стандартна двуслотка, но а, има и високо клас видеокарти, които са с два слота, но пък са широки а, доста, т.е. да събират, заемат 3 до 3,5 слота. Нали? И, и, тук е предвидено в котията. предвидено, което е супер, но не че картата ще е до ето този капак и той с цел е толкова перфориран. С цел е толкова перфориран за да може котията да смуче а, въздух от всякъде. За и да... да има вятър. Да, и имайте предвид, че а, въпреки всичко ще става печка. Да. Тотална печка. А, а, питали сме много хора как да конфигурирам тая ATX котия, оная какво котия, каквото и охлаждане да сложите, печка е. И вода да сложите къстъм, печка е. Печка е, печка е, защото е малка котията, днешния хардвер е все по-горещ и по-горещ. Uh, затова аз ви казах кои процесори са съвместими, може и uh, Ryzen 5600, uh, uh, нали, ако ще правим и по-скромен бил с 460 нещо от сорта. Не е проблем, в тази котия си направете една uh, от средна до uh, средно-висок клас конфигурация без никакви проблеми. Да си я сложите някъде от телевизора, да си я ползвате за мултимедиа или за uh, малка геймърска конфигурация тип конзола, никакъв проблем. Никакъв проблем. Uh, имате пи, че ако ще играете на 4К, то не ви трябва толкова силен процесор там, трябва ви GPU, така че конфигурира се кутията в максимално GPU, по-малък размер охладител. Сега ика, не знам дали ще влезе човек 470, защото, примерно, Gaming Pro е 328,2, другата е 325. Има видеокарти, които със сигурност ще влезна. Дуалките, примерно, на Asus. Дуалките, на Zotox, ще меджи вариантите, със сигурно ще влязат има видеокарти, има видеокарти, които влизат а, със сигурност на гигабайта, Windforce от сето ще влезне без проблеми, не MSI има карти, които а, Gaming Hicks с двата вентилатора ще влезне без проблеми и така нататък и така нататък. Котията е предвидена и за по-голямо GPU, защото 322 не е малко. Да, пак казвам, не е топа да сложите топа, но а, всъщност Fractal са сметнали, че а, няма да забиете 4090 тук, в никакъв случай. Нали? Макар че съм сигурен, че ще видим и билдове в интернет, които ще са с 4090, с модната котия. А... Те очевидно и не искат. Фрактал, ако искаха да може да сложиш нещо, щяхме да можем. Да, ето виждате как са предвидили, не, всъщност не е тука. Не са предвидили, имам предвид, знаете тук по път има огромни отвори, а, капака е малко по-навънка, за да може приема карта да влезе или от тук, или дължината и да надскочи кутията, но въпреки всичко пак да стане. Но тук не са го предвидели, Тук имате просто един панел. Имате тук да си изтегнете каучетата, да си ги преберете. Ето ги тук. Имаме типичен дизайн на захранване. А, премонтиран кабел, който влиза директно в захранването. Не е нещо, което да не сме виждали. А, имате PCI Express кабел, който е Gen 4 със сигурност, защото вече няма кой да ви сложи Gen 3. А, и като цяло, сториджа, а, според спецификациите имаме 2 по 25, т.е. 2 по 2.5 инча, къде точно се слагат. Най-вероятно някъде от отдолу трябва в книжката да видим. Въпросът е дали тогава ще се елиминира а, вентилатора, който седи ето тук. Защото ето отдолу 120 мм Добре, вентилатор. Ето, тук виждаме едно SSD и тук виждаме едно SSD. Значи, точно така в долната част може да монтирате 2,5 инчови SSD. И за вентилатори. Да. Или всъщност го правиш в конфигурация само едно 2,5 и съответно един вентилатор. По-високия клас ITX да ни платки, макар ще останаха само висок клас ITX да ни платки, със сигурно събират 2N двойки. В някои варианти ASUS имат и 3N двойки, което е напълно достатъчно. Тия 3N двойки ги окупирате с SSD-та. И съответно, ако имате един 2,5 инчов, да го сложите и него. За 3,5 забравяте. ITX все пак, няма как. Имаме вариант IO да се монтира с по-къса видеокарта. Ето тук, в този промежутък. Ето тук. Ето тук може да сложим и 120 IO. Най-вероятно трябва да се тества в книжката, дадено, че io се седи тук, но само ако ползвате много къса видеокарта. Ага, от отдолу. Готово, да. Ето от тук. Реално трябва да ви се паднат ето тук и от тук да минат за да е най-окей. Сега, най-вероятно ще може да се завърти отгоре да се прекарат, нали, това вече е при монтаж, ще се види кое-как ще застане. С идеята, че ако пък не ви трябва видеокарта искате да ползвате PC-то за някаква мултимедиа сървърче или каквото и да е, не ви трябва голямо GPU, слагате си някаква 70 ка 70-30, колкото да ви и картина и си забивате някой по-як процесор, съответно ви трябва повече охлаждане, иначе 120 е топа на топа за охлаждане io Но въпреки всичко, пак на качество на 120 IO, което вече трудно се намира, защото производителите не залагат вече толкова на 120 мм IO, защото няма пазар за тях вече. Едно време по имаше, сега вече стандарта е 240, но въпреки всичко, ако успеете да намерите на пазара качество на 120 IO, ще е по-добре от всеки един въздушен охладител. Нали, в случая? Така че въздушен Клик. ITX охладител. Аз понеже съм на фрактал. Айде да им направим малко реалити чек и да видим как са измислили да минава на това нещо. Сега маха ли са нагоре? Е това нещо. Кое? Е това цялото. За да можеш да си прекараш какво ти трябва от тук. Или радиатора ще го пъхнеш тук отдолу и ще го изправиш. Е така, това ли идея? да, да. да, е идеята? Да, радиатора, да. Да, най-вероятно пъхаш. Да. Ето тук има достатъчно място да пъхнете един радиатор. Стига да не е Сега, сега. Всъщност, 2,5 инчов може да се сложи тука само. Тука не може. Тука и ето тук. Ага. Ето го. И той се връзва с въженцата. А, с въженцата се връзва. Точно така. Ти да видиш. Което е доста хитро, да. Да, Виждал съм доста ITX кутии, които имат и отпред на панела, защото то няма къде друга да се сложи. Като цяло не виждам, не виждам вариант, в който това се вади. Изцяло. Това не се вади, обаче те са оставили достатъчно място ето така, долу да си пъхнеш радиатора. Стига да е стандартен 27 мм радиатор. Да. Ако е по-дебел... Между другото, ето, гледа... дали се ви как да се инсталира тази Yoshield, как да си сложите CPU охладител, ви платка, N2-ката, реално са ви описали а, стъпка по стъпка, кое как да включите да направите, ето го захранването, ето го бракета, а, който се монтира, а, за да си захванете захранването. Ето е и видеокартата. Кое как се слага? Между другото, използвали се Радион на снимките. Радион, референт Архикс, не е, не е Nvidia. значи има някакво значение, но въпреки всичко се използвали и Радион. По-красив е референтния. Yeah. Да. Много интересно. Ето вижте тук как са направи като зъбчета да си захване този кабел да не отива нагоре. Мисъл, фрактов човек. В детайлите. Помисляли в детайлите това много ми харесва на фрактал. Всичко е в детайлите. Едни малки зъбчета остане, обаче ти е кеф, защото са там, направено да си държи, което трябва да си държи, не се чудиш какви опашки да завираш, къде да го щупиш ръцете, да режеш после и така нататък. Направили се го. Това нещо ми се ще на мене да го виждам в повече производители. Както с Грозан отдавна казваме, тримесечен курс в фабриката на фракта или в дизайн отдела им. По-скоро в дизайн отдела им, да ги научите хората как да гледат детайлите и кое как да се прави. Са някак ще да, ама тя на фрактал са скъпи, има защо е, са скъпи? Защо? Да. То не е само дизайн, изработката. А... А, а, това, което ви дава като, като, начин на работа, лекотата. Защото малко или много, няма какво се лъжеме. В една котия, ако успееш бързо да изгубиш, не си щупиш ръцете и не псуваш майката до да девето коляно, значи котията е ОК. ОК. когато ти отнеме Маса време да я изгубиш, изкривиш си ръцете и се порежеш три пъти, значи котията не е ОК. Okay. Това е положението. А, аз така го разбирам. Си казваш, ето, тук се го измислили, там се включва, там се така, ето, тук При има... При го има тънкия момент, в който помисляш си, е, тук дали са ми сложили място за да си вържа опашка и в следващия момент се оказва, че има място. Панела да се отваря и нагоре. Така. Ай, стига да. е. Ето, inside. Инстал сайт панел. Хоп, хоп. Тоест, трябва, вие трябва да го хванете тук горе и след това просто да го свалите надолу и да го щипнете. Толкова. Което е супер. Е. Супер. Е. Истина е супер. Optional steps. Имате и optional steps. Което е мега яко. Optional steps. Да е нагледно с аксесуарите вътре би трябвало да има е тази планка за 2,5 драйв. Как трябва да обърнете котията? Ето го и вентилатора. Къде точно се захваща? Супер е. Един вентилатор си, един вентилатор, макар че едните преди, че при ITX -а, а, много зависи кабелите ви на захранването, колко са дълги, къде ще ги скриете. Това вентилатор, в принцип, в случай е много запушен. Защото ще се опитате тук да сложите кабелите, да ги наврете някъде, да не пречете и този вентилатор ще прави нещо, но какво ще направи спорна на работата. Но има го, да. Има по-добре с него, отколкото без него. Просто аз така си разглеждам книжката, но наистина просто ми се иска да видя какво дизайнерите на фракто са измислили в тази кутия. Да, ето, Water на Deactive Options. 120 та трябва да седи тук отстрани. Тоест, задължително с къса а, видеокарта, освен ако не започнем някакъв модинг да правим, което е интересно да се позанимаваме, да видим, Може би някой ден ще се опитаме. Но да, ето, позициите. Ето, то си пише CPU Clearance. Ето, 77 в първа позиция. Вижте, вижте как са го направили. GPU, Graphics Card Limitation. CPU Clearance 77 мм в първа позиция. 48 ви е в последната. GPU High 43 до 72. GPU, ето пак имате тук. Топ. В смисъл, какво повече да кажа? Отваряте такишки, повече, друго ни нищо не ви трябва. Та. Много приятна котия. Аз отпред няма показах, между другото, и не казах какво има. Едно USB 3. И едно USB Type-C. Стандартно за ITX котия от този вид и този клас type c вече е абсолютно задължително. А, всичко вече е използва Type-C и съответно имате, хубаво е, че имате и а, едно USB 2, защото някои ти вече е използват или само Type-C, или слагат две USB-те, тройки и няма а, друго, което да си включите. Едно бутонче... А, вижте, вижте, вижте. Не, не знам, това, това вижда ли се? Няма да шава, няма да мърда, няма да потъва. Хубав звук при натискане. Просто аз се заглеждам в детайла. Дървото е истинско дърво, според фрактал. А, както и в нордкотиите. Ето го дървото. Така че то е лакирано и боядисано. Не си правете експерименти да го заливате, защото не е готино. Хубаво е. Ето това се сваля бракета, то целият бракет се сваля. С два винта, които може на ръце да свалите. Добре. Котията изглежда доста солид, доста добре направена, а, с а, око към детайла. Имате тук фрактал логото. Наистина, много лекичка. Мене лично много ме кефи. И в, и в другите стови варианти сигурно ще е много готина. А, сребристия. Джейда между другото е много свеж. Аз а, на, на, картинките не изглежда толкова добре, но на външ вид изглежда много яко. Много свеж цвят аз си падам по такива свежи цветове, сега да не е прекалена шерания, но това наистина ми грабва окото и наистина изглежда доста, доста, доста яко. А, сега, съответно, с много малко неща може да го комбинирате. А, зелени клавиатури, не знам, има ли? Има. Рейзър. Рейзър, чисто зелена клавиатура, не съм виждал. Не, свети зелено. А, всички клавиатури могат да направя зелено. Така, добре, чакай само да видим ние аксесуарите, забравихме. Стандарт. Да, ето го браките за 2,5-инча устройство. Имаме опашки, имаме велкострапове, стандартни неща. И кърпичката, разбира се. Значи, може ли да имаш факта, като ти да нямаш кърпичка? смисъл, няма как. С кърпа и очилата може да си а, чистите. Макар че, вижте, служи са кърпа, а няма нито едно стъкло по кутията. Странно, тия хора ги раздават тия кърпички и на и какво има тук? Да. И това е. Винчите. Стенд офи за дъното, за, за, вентилатор. Даже винчета за вентилатор са ви дали, което е супер. Какво има тук? Винчетата за дъното, те са само 4 броя, защото ITX е само с 4 броя. Съответно имате и винчета за захранването. Тоест имате всичко необходимо, за да си изгубите компютъра, без да използвате нищо друго от отвън, така да се каже. USB Type-C е до 20 BPS-а. 20 гигабита. Точно така а USB type a е до 5, USB 3. Тоест USB-то се води 3.2 Gen 2 по 2, 2. Това е за Type-C-то. И имате един Power бутон няма Reset. Общо взето, Туйто. 4 кг е дава тая кутия. Мен ми се вижда по-лека, но в крайна сметка може наистина да е 4 кг заедно с кашончето, ако е най-вероятно е толкова. Но да, не знам какво повече да кажа за Джейда, искам да вида билд в него. Не знам тази котия си е за клиент си отива, но най-вероятно, може да видим скоро и билд в този фрактал терата. Страхотна котия, много ми харесва. Обичам просто ITX-овете, много е готино. Нямам търпение да видим някоя конфигурация. Кажеш, че клиента ни е разрешил да не изядат в интернет. Да, да, да. Естествено, нямаше как да я разпаковаме, ако момчето не ни беше разрешил. А, но ние така или иначе, просто а, той чакаше отдавна за, за терата. В момента, в който влезе, гроздално се обади, казва, че имаме тера, даже още не бях качени в магазина. Той каза, искаме една Jade. И съответно, зелена, където е. Така че първо а, не я изкарахме от склада, затова първо не я вадим и ви я показваме. Така че топ една от хубавите а, ITX кутии на пазара, свежа. Пак казвам, не е революционна, точно в стила на Fractal. Не съм се и съмнявал, че ще бъде нещо по-различно. но това отличава котиите на Fractal от останалите кутии. някаква муха човек обикаля само. <laughs> Добре, а, няма какво повече да кажа. А, това е от мен. А, Fractal Terra, ITX Котия. Вижте е в сайта на PC Build. влезте в социалните мрежи. А, Facebook имаме, а, Instagram, а, TikTok. А, разгледайте нашите а, снимки клипчета. Имаме Facebook. Фейсбук, Facebook, Facebook, Facebook да. Добре, вече имаме Facebook отново. А, така че влезте в Facebook страницата. Вижте, там имаме доста ITX билдове, водни билдове. Разгледайте абонирайте се, ако решите. И така, ако ви хареса видеото, палец нагоре. Ако не ви хареса, пак палец нагоре. Али пак, няма да кажа палец надолу. И така, аз бях Ник. Благодаря, че бяхте с мен. Чао!